През 1924 година Света Анастасия е превърнат в остров затвор. Това е непосредствено след Септемврийското въстание. През 1925 година от затвора е осъществено успешно бягство на затворници, които преминават точно този маршрут, по който дойдох преди малко. Разстоянието около 2 км е преминато с плуване и интересен факт е, че нито един от тези затворници не е бил заловен. Всички успяват успешно да се прехвърлят на турска територия, оттам с лодки след това да заминат за Съветския съюз. След 1944 година те се връщат обратно в България и тъй като времената вече се променили, за да се увековечи техния подвиг, островът е бил преименуван от Света Анастасия в остров Болшевик, като това име го носи до 1990 година, когато след демократичните промени името Света Анастасия беше върнато обратно на този остров. Благодарение на това бягство, още през 1958 година, режисьорът Ранги Вълчанов прави дебюта си като режисьор и снима филма на Малкия остров. Като интересното е, че някои от живите бегалци, тогава са били живи и здрави, са били до някъде и като консултанти за направата на този филм. Настоящия манастир, първите сведения за него датират още от 1553 година. Една част, по-запазената от манастирската обител, се връща отново на Българската православна църква. По-късно се превръща в музейна експозиция и сбирка, но в момента, както видяхте, състоянието му е доста плачевно. За това, че островът има дълга история, свидетелстват и многото антични предмети, които доскоро попълваха музейната сбирка в сградата, която видяхте. Ето това са стаите, които се дават за нощувка. Доста спартански условия. Малко информация за фара. Фара е изграден от френска компания през 1889 година. Първоначално е бил монтиран върху един обикновен железен стълб, но се издига малко по-високо, отколкото е сега в момента, на около 40 метра над морското равнище. Трябва да отбележим, че този фар е най-мощният по нашото Черноморие до ден днешен. Светлината му се вижда на цели 10 мили морски. През 1912 година в северната част на острова са били положени основите на новия фар, който наблюдаваме в момента, и е бил запален за първи път на 13 юни 1914 година. По-късно, вече след 1950 година, острова се електрифицира. Освен за монаси и пътешественици, островът е бил привлекателен за пиратите, които са кръстосвали морската шир. В каменения пиратски кораб, който видяхте в лявата част на острова, за него има и легенда, че пирати са опитали да превземат манастирското убежище и пазителя на манастирската обител е превърнал този кораб в скала, която видяхте още в началото, когато подхождах към острова. Има легенди, които разказват за скрити съкровища, разпалващи въображението буквално и до ден днешен. Говори се за тайнствени подземия, които се намират отдолу в самия остров, които до ден днешен никой не е проверил дали са верни.